Здравейте отново. Това е четвърта последна част на предаването Документите. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров. Мой и ваш гост е колегата журналист Стефан Ташев. Темата е Румен Радев, случайник или бракониер в политиката. Продължаваме с нещо, което анонсирах. Служебното правителство, за което никой не говори, а то всъщност представлява сублимат на дарбите на талантите, ако ги има такива Румен Радев, да избира точните, правилните хора. Както ще видим сега от тази част на предаването, той избра не само неправилни хора, той избра крайно съмнителни хора, които по никакъв начин не могат да постигнат онези гръмки цели, които той заявяваше. И заявява и в момента. Точно така, да не забравяме, че някои от повечето от министрите, които бяха в служебния кабинет, после се отзоваха в президентството, възнаградени с съветнически постове. 16 снимка. Това показва, значи, че господин Радев вярва твърдо на тези хора. Точно така. Това като негова оценка. 16 снимка. 16-1, 16-3. Един от тях да видим. Този човек беше вътрешен министър. Ето го. Това е така, че ние Пламен Узунов фашиста. Човек, който имал... Бил прозвището фашиста. Да, имал така манията, обичал да се облича в дрехи на Хитлер. Той самия го каза, но това било шегичка. И това мина е така. Всичките призиви да той си подел оставката, казаха. Запънаха глас се в пустиня. И казаха, че този човек няма да подава. И наистина не е подал Румен оставка. Радев, че го защо? Румен Радев застана зад него. Да, а в същото време други хора си дадоха оставки и излетяха за къде-къде по-маловажни неща. Това в Германия да стане. Не, това... Не разбирате какво ще се случи. Дори си мисля, че в страна от Германия, Балканите, всички, ако е да, друга. 13-та снимка. Николай Крушков. Един от хората, които... Така, само да обясня, че в МВР тогава станаха много странни неща. Сега ще обясня подробно. Ето, Николай Крушков е човека в ляво. Най-в ляво от вътрешния министър Цветлин Йовчев по времето на Пламен Орешарски. До него е главният секретар Светозар Лазаров. Този Николай Крушков тогава беше директор, по времето на Йовчев, беше директор на службата на дирекция КИАТ. Това е информационната служба на министерство, през която минава цялата информация, оперативна и всякаква, в министерство. Много важна служба. Така, сега да обясним и за Пламен Узунов. По неофициална така информация, която аз отразявам МВР все пак от доста години, от 96-та година, мисля, че не този с фашистския поздрав управляваше директно министерството, а беше ръководен дистанционно. Какво имам предвид? Въпросният Цветлин Йовчев успя да назначи, не знам по какви причини, според неофициална информация имал някакво среща с Румен Радев, преди сформиране на служебното правителство, успяха да се върнат кадри в министерството от времето на Йовчев и от така наречения модел КОЙ, за който имаше протести 2013-2014 година. Какво имам предвид? Този Николай Крушков е един от тях. След напускането на министерството, през когато напуска Йовчев, 2014 година, след падането на кабинета Орешарски, Крушков отива да работи в една компания, да речем хранително-вкусова компания, свързана с така наречените пещерняци, който знаеш, се сети по скандала в МВР, който свали Румен Петков, за какво ставаше дума и кои са пещерняците или пещаците. След което е върнат обратно, вече като началник на кабинета на въпросния Узунов, т.е. много важна фигура в министерството, началник кабинета на вътрешен министър е този същия Крушков. И в същия момент, няколко дни след неговото назначаване, прокуратурата официално обяви, че започва срещу него разследване за злоупотреби на летище в ръководство на летище София, каквито после заемал преди това Крушков, преди да отиде в министерство. Не знам кое е случай с тази проверка, нямам информация. Минаха две години, прокуратурата нищо неофициално не е обявявала. Ставаше дума за сключване на договори с частни фирми, източване на дружеството летище София и ред други неща. Не знам прокуратурата какво е доказала. Другия много важен човек, който кацна плътно до Пламен Узунов и затова се обосновавам за моето твърдение, че не той управляваше министерство, а Йовчев и компания и така наче библиотекарски институт, е една госпожа, която се казва Маринела Белева. 14-та снимка. Много важна фигура, която мина под радарите абсолютно незабелязано от и медии, може би умишлено или не, от медии. Единствено аз се усмелих да пиша там, където работех тогава по темата. Тази жена работи в ДАНС. Ръководи дирекция, финансовата дирекция, най-грубо казано, в ДАНС. След като Йовчев идва в министерството като вътрешен министър, я довежда нея като свой съветник. Първо тя е негов съветник, след което без никакъв конкурс, което е нарушение на закона за Министерството на вътрешните работи, без никакъв конкурс, тази жена е назначена
шеф на дирекция планиране на бюджета на МВР с ранг комисар. Това е абсолютно незаконно, но никой не обръща внимание на тази тема. Като комисар госпожата стои до последния ден на министерство и на 4 август, грешка, 2014 година, Йовчев и подписва като вице-премьер да отиде в дирекция ДАТО. Това е за мен като заместник директор. И господата се намира в момента, а се намира там. Държавна агенция технически операции. Това са подслушване и последяването, нали, което беше извадено от министерството и сега се намира там. Тази жена беше върната в служебното правителство на Румен Радев на поста заместник министър на вътрешните работи. Забележете, по тя отговаряше за всичките финансови и нещо друго да добавя. В момента, преди месец, мисля, че беше Красимир Ципов, зам. Вътрешния министър, съобщи, че се извършва ОЛАФ, извършва проверка на една сделка за доставка на едни джипове за 29 милиона лева за министерството, свързана с бившия служебен вътрешен министър. Бъдете сигурен, че в тази сделка участва и тази госпожа. Да видим какво ще открие ОЛАФ и какво ще направи прокуратурата по темата, ако са открити нарушения. Бъдете сигурни, че тя е била там. Само да добавя, че след напускането на Йовчев и идването на служебно правителство, Министерството на вътрешните работи и дирекцията финансовата, която ръководеше тази госпожа, остави Министерството на 200 милиона лева минус. Включително нямаше, и това е доказано, и става дума и на парламентарен контрол, и става дума и по публикации в медиите. Дори нямаше дърва за огрев на полицаите, които пазеха, тогава бяха пратени да пазят на границата, да висят на границата от този Лазаров и от Йовчев, да висят на границата, да пъдят мигрантите с пръчки. Да висят по самата граница. Знаете, тогава тя бяха в едни мизерни палатки настанени. Да. За тези хора дори нямаше дърва за огрев осигурени. За тези хора нямаше пари за заплати на министерството, нямаше пари за бензин на патрулките. Това е дейността на тези хора, които се намираха в Министерството на вътрешните работи. И там започна, благодарение на този Узунов и на кадри около този Йовчев, започнаха политически разправи в министерството. Какво имам предвид? С това ще и довършите, не да се уливам от приказките. Беше атакуван първо беше уволнен и отстранен главният секретар на министерството, Георги Костов. И понезнайно и за сега точно какви причини, с участието, разбира се, и на президента, който веднага подписа указа за освобождането му, с някакви намеци за корупция, които обаче до момента не са доказани. Вече 3 години. Не само Георги Костов е и шеф на митниците в момента, да, и така. Се представя прекрасно. Да. Беше атакуван, вторият човек, който беше атакуван и беше принуден да напусне, беше шефа на инспектората Николай Гешев. Отварям една скоба и обяснявам защо беше атакуван този човек. На него му беше държана сметка и беше притискан да признае, защо той е проверявал акциите в Лясковец. Помните печалната акция в Лясковец, при която заради изпълненията и идеята да се покаже на обществото колко сме велики, беше атакуван един човек психично болен и при тази акция загина един командо, са други петима негови бяха ранени. Този човек тогава нанесе неговото поражение на спецотряда за борба с тероризма от съществуването му до момента. За да се покрие тази, тогава осъдиха този спетко стрелеца, но нямаше осъдени от ръководството на Министерството на вътрешните работи, нямаше отстранени хора заради тази акция, която беше пълен и шумен провал на Министерството по времето на Орешарски. Да. Тотален провал. Тези хора бяха натискани и беше им държана сметка защо са проверявали акцията в Лясковец, а това беше извършено по искане на майката на загиналия командо с писмо до главния прокурор и до служебния вътрешен министър Йордан Бакалов. Тогава. Вмете го да разберете за каква политическа разчистване на сметки става дума. Тоест връщането на хора като Йовчев и като и негови хора да управляват министерството. И те го управляха, всъщност не този човек, който сега стои в президентството като голям съветник, специалист по национална сигурност. Това, което казахте, е изключително важно за дълбочаване в детайли, за които много от наши сънародници нямат и помен. Да. А ако, нали, ги чуят, не си дават труда сигурно да ги запомнят. Помнете ги тези факти, защото няма как да направите информирано заключение за един или друг, дали става или не става, ако не ги знаете. Аз само ще добавя, че имаше назначение на областни управители по това време, които бяха изключително скандални някои от тях. Имаше хора, както в Плевен областния управител, който се оказа всъщност, че е бил човек, който е замесен в скандала с Красо Черния, например. Огромен скандал. Имаше Валери Сарандев в Благоевград, беше общински лидер на БСП Гоце Делчев. Тоест,
чиста партийна кандидатура. Йордан Татарски в Кюстендил, дясна ръка на Костадин Паскалев, който сега се готви да се връща като кандидат кмет в Благоевград. Татарски в момента Валери... е съветник на Корнелия Нинова, да припомня. Точно така. Валери Симеонов в Търговище, човек на кмета тогавашния на БСП Красимир Мирев, който вече не е. София Туролова, София град, общински председател на БСП Челопеч, Диана Томова, Софийска област, кандидат на БСП за община Триярица, зам областен на БСП. И ред подобни, Георги Челъков, например, във Видин, който е бил зам кмет при БСП-арския бившия кмет. Тоест, ако можем да извадим заключение, всичко, за което те пледират в момента, те го правят. Да, те го направиха преди 3 години. Те го направиха, когато Радев имаше възможност да се направи свое правителство. Един казус не решиха, между другото, тогавашния служебен премиер си позволи да каже, че това правителство за няколко седмици било направило в пътната инфраструктура толкова, колкото предишните не били направили за няколко години, което е пълен скандал. Тук, защото Огнян Герджиков много го съхраняват, не знам поради какви причини, аз за пръв път съм донесъл в национален ефир, ще покажа цялата преписка по едно разследване срещу него в края на 90-те години като прокурист на Агробизнес Банк. Ето къде е. Ето тук искам да покажа и постановлението за образуване на предварително производство от прокуратурата в град Пловдив срещу него с заключения. Както разбира се, може да предположите, нищо не се е случило. Не само, ами Огнян Герджиков минава за най-моралния юрист, един от най-добрите юристи, морален човек. Изобщо такива панегирици се говорят и пишат за него. А в същото време, ако прочетете фактите от тези прокурорски и на регионалното звено на БОПа тогава, по повод неговата дейност като прокурист, много са дълги, едно предаване няма да ми стигне. Просто ги показвам, за да знаят и неговите адвокати, и тия, които от бившото НДСВ лансираха, защото сред областните управители, освен че този човек, премиера, беше знакова фигура на НДСВ, ние имаме хора от НДСВ, пример Начо Ковачев, НДСВ, като областен назначен по време на служебното правителство в Кърджали. От НДСВ, например, е Момчил Младенов, който е във Враца, областен координатор на НДСВ, преди това замкмет от БСП. Изобщо, незнанието на фактите води до такива изкривени умозаключения. Гледайте бившото служебно правителство на президента, да ви разберете какво ви чака евентуално. Нали, беше лансиран тезата за президентска република, която и самия Радев опитва да пробутва, за разширяване на правомощия и ред други неща, които ако се случат, ето това ни чака с такива хора. Не знаем откъде се появили, като Маринов и други хора с изпрани биографии. Тоест, ако използваме заглавието, случайници, уж случайници в политиката, но никой от тях не е случайен. Някои от тях са бракониери в политиката, други са руски проекти, трети са откровенни лобисти, четвърти са необикновени крадливци и всякакви такива елементи. Тук ще покажа един договор за правна защита и съдействие на Автомагистрали ЕАД с фирмата Vector 97. Подписан е по времето, когато шеф на Автомагистрали беше Валентин Николов, 2012 година. Този договор за правна защита и съдействие, малко не е много добро копието, но така ли не, че се вижда. Този договор с фирмата Vector 97 е на сумата 4000 лева месечно без ДДС. Сега, аз ще ви поставя една малка задачка. Проверете, чия е фирмата Vector 97. Има ли нещо общо с Огнян Герджиков? Или с неговия син, примерно? Поне това нещо може да го направите в Google Vector 97 и ще разберете 4000 бондака на месец, кой е получавал. И тогава ще си дадете сигурно обяснение, защо едно от първите назначения, по-скоро смени, които направи Огнян Герджиков, беше на шефа на Автомагистрали и връщането на въпросния Валентин Николов. Тук само да отворя една скоба, Бог да го прости, вече е покойник. Бивш кадрови офицер, колега Ташев, пак от ДС. Участвал активно във възродителния процес, човек, на който кадровото дело като прочетете и виждате, че той е награждаван за работа по възродителния процес.
Аз задавам въпрос на ДПС. Добре, бе, вие подкрепихте Румен Радев. Да. Вие подкрепихте този човек да стане президент. Неговите хора назначават онези, които са ви тормозили по време на тоталитарния режим. Уви, така е. Уви, така е. И те връзките изплуват, то се вижда с просто око. И говорихме ги миналото предаване, сега говорим. Дано има кой да ни чуе, надявам се, да обясним за какво става дума. Нали, това президент е всичко друго, но не е президент на всички българи, обединител на нацията, каквато е неговата роля според Конституцията. Човекът откровенно взима страна и изпълнява поръчки на БСП. И то се вижда с просто око. Дори той започна и предизборна кампания с обиколки по страната. Да. Една снимка да покажем. Няма нужда да си някакъв специалист или политолог, за да го видиш очите си. Точно така. 11-та снимка, за да видим една от обвинените днес за случая в Своге, Стела Поп Николова. Всъщност тя е много близка приятелка, съдружничка в едно НПО с Десислава Радева тире Свиленска от фирмата Любов 60 Десислава Свиленска. Тази Стела Поп Николова е съпруга на служебния министър, регионалния по времето на служебното правителство на Радев. Стела Поп Николова, той се казваше Поп Николов. Дали е станал служебен министър, защото Деса Радева е лобирала за него пред своя възлюблен, идея нямаме, но хората могат да се направят заключения. Край на днешното предаване, надявам се да ви е било интересно, ще направя анонс за следващата събота. Темата ще бъде Иван Костов, мисионер или комисионер. Продължавам от предишната събота предаването, когато говорих и съпоставях твърденията на Костов в неговата книга «Свидетелства за прехода» с фактите от архивите и документите от архивите, така че очаквайте следващата събота, втората част от разкриването на другаря Костич, Иван Костов, мисионер или комисионер в политиката, неговата истинска история след 89-90 година. Хубава събота ви желая, утре повторението от 16 часа, живи и здрави до следващата събота.